И какво става? Балерина Пепър Матео! Днеска ще играем на админ Абилса в стил Балерина Абрейдъл. Пепърминтина. Вече почва с яки Брейдъл. Матео! Матео, хора. Пак участва в това видео, пак кажи здрасти. Имам по 4 късмет, хора. Какво ще кажеш за това админ Абилс? Да, играм в един private server. Final Pass друга аккаунт. Това е неговия, който си играе. Това е на един приятел. Това е на Ванко. И това съм аз, малки пушката. И хора... Какво? Кой бе, брат? Кой да влезна писан? Бате, как бе, аз не мога влезна при сами. Ще спални? Как? Бе, брат, се спалваха лерили. Хора, ще се видим, когато се спалнят яки брейнроди. Хора, спала са първия як брейнрод. Трено струкцо 3. Хора, има битка за него. Treno struzzo turbo 3000. Treno struzzo turbo 3000. Мале, хора. Добре, не, някой го взеха. Обаче се... Бачите ли го взеле? Giraffa celeste. Как? Хора, спална се джирафа челесте. Фуй! Хора, почнаха трите линии! Гледайте! Giraffa celeste. Мале! Сами дойде! Ега ти яки антина бил, сами дойде, брата. Сами дойде. О, фак. О, фак, брате. Хора, чакай, искаме ще усиля! Nubini Pizzanini. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Хора, гледайте! Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Не знам какво Los Lucky Blocks. има Los Lucky Blocks. Бате, какво се случва, като се антина бил? Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Бате, ти пускай задни на билса. Да, бате, какво мале хора? Решила си го обмете. Бате, взека ли го е? Не, но не го взека е. Тая игра. Хора, пуша яка пичите. Бате, аз не разбирам. Брат, бате, да се разпалва нищо голе. Хора, какво е това? Хора, това апина. Ти отново видите как ми бърва целия телефон. Буквално ще се видим как спалва нещо рядко. Хора, спалва нещо рядко. Odin. Буквално... Авокадини Не, антилопини. го взех това. Това буквално спална от един дум. Бате, ти пушкаеш. Бате, харесва ли тя ми са билка? За сега има глупости. Хора, искам да ви разведа истина Пацо базата. Пацо, позволяваш ли да разведа хората из твоята база? Искам да видите Пацо какво има. Los Minotcos Puchitos La Cucaracha. Долу, Los Tortos Tacaros. Искам да видите Пацо колко е богат. И Пацо за тебе тия брейнрочи са тъпи, нали?
Да, брат. Гованго, ако си го спомняте от видеа на канала Макс 3G, това е той. Брат, за хора ще снимам, когато дойде нещо добро. Има Rainbow Puccina, ама това не е добро, това е Rainbow. Хора, спалвам нещо тук. Reindeer, tralala. Брате, за мен Reindeer, tralala. всички се бият за него. Бач, какво става, Брат, only 58 лева. Бате, аз взех нещо супер вероятно. Това го продавам, защото не знам даже за кого има. Имам Rainbow. Хора, имам Lucky блока, вижте. Пача ела. Какво? Едно де да по 600 хиляди. Ела, имам 2 Lucky блока, които се отворят след 15 минути двата. Единият след 10, другия след 5. Що е? Бате сега, представяш ли се път нещо рядко хора, свършвам се. Хора, почва нещо яко. Сами дойде. Пак това нещо, само да... Хора, какво се случи? Хора, пуснаха паса, бе, в солото, усилвам се. Ballerina peppermintina. Хора, какво е това? Ballerina peppermintina. Лъв! Тако си Lucky блок! Lucky block. Хора, има още едно! Какво се случва? От това нещо направо ми забива играта! Lucky block. Lucky block. Пак това беше моя Lucky блок. Lucky block. Lucky block. Пак не... Lucky block. Хора, не знам какво се случва. Lucky block. Какво е? Пак нямам пари пак. Има някакво мотиви, дето не знам какво е. Хора, от това години каквото имам, бе, брат, аз съм гледал. Тази балерина да продаваме. И то един дум. Пат са спалнали вече добри неща. Пут се падна от тако Lucky блока, бе. Хора, има след 10 секунди Legendary и Mythic. Отдолу имам 1000 неща на екрана, буквално. Вай, какво се падне. Нещо яко дай. Дай нещо. Бате, лего, гачи. Тъпото. Lucky block. Бате, чуем Lucky блокове. Тук... Los Lucky blocks. Los Lucky blocks! Lucky block. Lucky block. Хора, всички са бият за Lucky тях! block. Нямам пари, Lucky фак! block. Lucky block. Бате, о, бака се радиоактивен лъч! Lucky block. Хора, има лъв Lucky блок! И ми се... Хора, има шанс да ми се падне Сиксеван. Lucky block. О, бага, радиоактивен Алесио, кой да по 7, почти по 1 милион. What? И на теб ли ти го изписа? Пачи, на теб ли ти го изписа? Да. Изчакайте, хора. Изчакайте. Хора!
нашия приятел, на който е сървъра, ни махна от сървъра. Това беше админа Бил. Се надявам се да ви е харесал това видео. Накрая се случиха яките неща. Аз бях Уипуиката 123, окей, и чао.